Уважаеми зрители, преди броени дни напусна голямата приятелка на България, британската писателка и историк Мерсия Макдермот. Тя носеше това приказно име Мерсия, както се наричало едно от древните английски кралства, но всъщност нейна приказка бяха България и делата на Левски, Гоце Делчев и Яне Сандански. Вижте, може би, последните нейни заснети пожелания към нас, българите. Пожелавам на тях по-светло, по-разумно бъдеще. Никога да не забравя идеалите на Левски за една свята и чиста република. Да живеят колко се може по-близо до заветите на Левски. Не знам какво ще стане, но дано ще има по-светло бъдеще за българите. Да не губят надежда. Винаги човек може да се борят за нещо по-хубаво. Yeah. И пожелавам на българите успех. Хубави думи. Много тъжни и много хубави. Сега при мен е човекът, който е заснело това видео. Човек, който в последните години беше близък с госпожа Мерсия Макдермот, Иван Тренев. Добре дошъл, господин Тренев. Честит празник. Честит празник. Макар и повода за гостуването да не е празничен, напуснен е един голям приятел на България. Така е. Аз имах искрено личното щастие да се видя с нея. Това беше моя детска мечта и за мое щастие аз се осъществих. Но това ми даде и много голяма възможност да разбера голямата нравственост, която притежава Мерсия Макдермот. Между другото, тук е момента да кажа, че Мерсия или Мърсия, както е името, идва от милост. Тя самата ми го каза. Това означава нейното име, всъщност милост. Не само кралството, което е от легендите. Тя ни посрещна няколко пъти, три пъти всъщност бях при нея. Посрещна ни с изключителна топлота. Няма нужда да обяснявам отново, че целият апартамент беше с български ковьорчета, носи, търлъци. Откъде не е тази любов към всичко българско и тая милост към нас българите, айде така да кажа, тази мърсия към нас българите? Тя е, както е известно, първо владее 9 или 10 езика перфектно, самата тя, между които и китайски, турски език, български, руски, английски, френски и така нататък, да не ги изборям. Когато завършва в Оксфорд руска филология, тя не успява да отиде в Русия и по стечение на обстоятелствата се запознава с Павел Матев, големия български министър на културата, поет, публицист. И след като се запознават 47-ма година, 48-ма дори тя е тук, студентските бригади в България с други така чуждестранни представители на язовир Копринка. Да, тя също се строила язовир Копринка. Точно така. Върху града Севтополис. Върху най-древния град Севтополис, древнобългарския град Севтополис, за когото направиха Севастопол по-късно на негово име. Да. Но това е друга тема. И след като тя се запознава с българите и не успява да отива, както тя казва, друга славянска държава, тя остава тук. Почти нищо не е знаела. Всъщност, първата й книга е за българските традиции и за времето на България между 1396-1185 година. Непреведена и до сега. Повтарям, непреведена. Тоест тя на английски? На английски. А защо? Няма кой да я преведе, няма кой да се заинтересуват уважаемите историци тук, които гледат в момента, съм сигурен, че гледат. Когато аз исках да се срещна с Мерсия Макдермот, така близо 2-3 години имах, търсих опити, правих, за да се срещна, тъй като тя беше отделена на няколко стотин километра от Лондон, а пък доста по-далеч от нейния роден град Плимът.
Нито един български учен нямаше контакт с нея. Нито един български учен не ми обърна внимание. Нито от Академия на науките, нито от Софийския университет, никой. Не, да не ти обърна внимание, добре, но да нямат контакт е странно. Ми не е добре, защото идва един човек, който е бил студент, току-що завършил, и иска да се запознае с Мерси Магдалот, да направи нещо, да разберем повече за българската история. Ето, като гражданин го казвам. Да. Защо българските учени не направят нищо по този въпрос? Или просто Българска академия на науките е само едно абревиатура. Нали? Аз въпреки всичко намерих адреси, защото благодаря на българите в чужбина, тук ако мога да благодаря на Емил Колев, който на стоп ме закара до нея в чужбина, за да мога да се запозная. Българина от Лондон. Как ти прие тя? Изключително сърдечно. Мисля, да отива някой академик от БАН или шеф на университет, отива едно младо момче. Ами, може би заради сестра ми така ме прие по-добре, тъй като тя не желаеше повече да се среща с българи, тъй като е уморена. Отделно беше нападната през годините след така наречената демокрация. Аз бих казал, че това е един непрестанен преход. И беше наричана комунистка и така нататък, да не обиждам. Бе, тя може да е била комунистка, но обичаше България. Обидно комунистка. Да, напротив, обичала е България и няма нищо лошо, че е комунистка. Няма нищо лошо, че е комунистка. Важно е дали, какви са твоите дела. Нали на един известен фараон, да видим дали ще се сетат, кой на гробницата му пише, делата са вашите паметници, а не вашата идеология политическа. Делата са вашите паметници. Айде да видим какви са делата и паметниците на сегашните изследователи, историци, археолози и така нататък. В този смисъл, аз, когато отидах при нея, всъщност отидох, за да мога да изнеса доктор хонорис каузата, която тя беше получила 2004, може би, или 2007. Значи 10 или повече от 10 години никой не изнесе доктор хонорис кауза. Никой от държавата. То какво представлява? Грамота? Грамота, че тя е доктор хонорис на Софийския университет. Никой от държавата не занесе на Мерсия Магдермот наградата. Никой от държавата не занесе. Аз бях в тесен контакт с Ана Райкова, голямата българска историчка, която беше близка с Мерсия, Бог да я прости. Уредихме наградата 13 века у Граля. Пак ви казвам, на стоп беше занесен. Аз треперих да не вземе някой да го украби, защото това е чисто злато, нали, както е известно. И нейната награда вътре с удостоверението й. Тя, знаете ли какво каза? Каза, аз не очаквах, мислех, че сте ме забравили. Мислех, че сте ме забравили. Ето това бяха думите и преди това видео. Тук съм с аташето по култура, госпожа Дионисиева. Каква е нейната заслуга основно за България? Освен, че по време на социализма тя беше много популярна. Аз изпълням нейния и блестящи интервюта при Кивор Киворкян във всяка неделя. Всички я гледахме като препарирани, защото тя отиваше облечена с едни народни шевици и говореше много умно. Знаеш, че ние българите обичаме, когато чужденец говори хубаво за нас, а тя говореше прекрасни неща за нас. Не само тя е говорила прекрасни неща. Само ще кажа в скоба, Ернест Хемингуей, който идва в България, е бил очарован, меко казано, от стамбулийски, от историята на България. Ханс Кристиан Андерсен, който е бил в България, казва, че няма друг такъв народ, мил като българите. Сър Стивън Рънсиман, за когото едва благоволиха преди 10-15 години да направят уличка зад тук театър София, мисля, че. Също и следовател на българското възраждане. Бях потресен как са превели книгите му The First Bulgarian Empire, като първо българско царство. Да, First Bulgarian Empire е написал той. Да. Първа българска империя. Да. Защото в картата в Бъкингамския дворец и в Лондонския музей, който иска да се качи на втория етаж, ще види, че там има Римска империя и Българска империя. В средновековието няма друга империя, освен България. И в този същия момент професор Ангел Станков, музикант, изключителен цигар, той се бореше дълги години, за да може да се направи улица на името на сър Стивън Рънсиман, за когото, ако попитате сега хората, те не знаят кого е повечето. Ами, затова искам ви помоля да покажем документа, където Мерсия се е съгласила и се е подписала. Да, ще го покажа. Подписала се собственоръчно 20-та година, че е съгласна да бъде направена паметна плоча в английската Софийска гимназия, първа английска гимназия, където
Тя е преподавала английски език. Дълги години. Както е преподавала и история на ВМРО и Македония, имам предвид Македония под формата на българите в Македония, възраждането, след освобождението, в Софийския университет. Знаете ли какво става? От 20-та година, не от 20-та, аз от 19-та се боря за това, сега сме 23-та година, вече колко? 4 години. Това, което ми отговориха от уважаваното кметство на София, е, че тя е комунистка. И не може да бъде направен такъв паметник. Не, предполагам, неофициално сте ви го казали. Неофициално ми го казаха, да. Да, да. Но това не ги оневинява. Защото когато доцент Чубанов, разговарях с него и той ми даде една грамота, също занесох на нея при третото ми посещение, общината обеща, че ще направи всичко възможно да се направи поне паметен знак. Говорим за това само да разрешат. Аз съм намерил и човек, който да спонсорира това нещо, който да го направи скулптор и така нататък. А защо няма е тази нейна... Не, ясно е как ние българите се отнасяме към паметта. Не българите, държавата. Партийната политика се отнася. Преди малко един твой приятел, Александър Алексиев, каза, държавата това сме ние. Държавата това сме ние, но и партийната структура на държавата. Ние с вас не сме партийни. Поне официално, нали? Аз не съм партиен. Аз не съм партиен, но се поне считам... Поне официално. Не само и неофициално, и официално. Аз се считам за гражданин, който е почтен и който иска моята държава и моята нация да бъде добре. Ще ви задам най-така... Мерси Мак Дермонт е известна със своята книга за Апостола на свободата. Тя така се казва, Апостола на свободата. Защо да? Тази книга е толкова ценна за нас? Първо, тя... Много хора са писали за Левски. Първо, Мерси Мак Дермонт като чуждестранен изследовател. Тя е полковник на МИ-6, между другото, който не знае и това е. И няма нищо лошо в това. А сега вече може да и сложат плоча. С това е трябвало да почнеш. В кръга на шегата. Тук виж и до паметник стигнем. Ще се боря за това нещо, казвам го в ефир. И няма да спра, докато не се направи паметна плоча. Защото паметниците са не за умрелите, а за живите, както казва Иван Вазов. Yeah. И Мерсия, всъщност, голямата ти заслуга на първо място е за това, че тя събуждаше българите. Събуждала е през тези 30 години, които тя е живяла и обиколила стотици български градове. Аз съм говорил с много нейни съвременици в момента, които са на по 70, 80, 90 години, които са били на нейни събирания и казват върволици и тълпи от хора, които дори хора слизали от ватмани от трамвая, които спират трамвая. Не, книгата и беше произвела необикновено за да й целуват ръката. Да, да, да. А нейната книга, която първо е написана на английски и в момента в британската библиотека има тази книга и съществува. И между другото всички британски историци днес знаят кой е Васил Левски. Ние не знаем кой е Васил Левски. Българите. Умишлено се вкарат в учебниците пропаганда невярна от това, че Ботев е терорист, до това, че Васил Левски направил някаква незначителна структура такава, от която там разбунил няколко османски полицаи, после се самоубил, след това се самопредал. Ето това се учи днес. И затова тя говореше, когато аз разговарях с нея няколко пъти. Щастлив съм, че благодарение на нея аз се убедих и за съжаление не можах да я запиша на живо. Това ми беше и последната цел тази година да отида до нея, за да я запиша. Това, което тя ми каза при моята второ посещение. Васил Левски, който е бил два пъти в Англия и в Италия. Неговото тефтерче, Адженда, чиято фирма днес продължава да издава. Не знаеш, че за това няма писмени доказателства. Писмени доказателства има за това и тя ми го каза къде се намира. Аз ще продължавам да работя, за да мога да го удостоверя. Достатъчно е, че жив архив като Мерсия е казала тези исторически данни. Самият Левски е имал връзка с тогавашното разузнаване на британското разузнаване, за да може той, представете си каква
изключителна организация е имал. Добре, де, британско знаме, не е ли подкрепила Османската империя? Това, че е подкрепила Османската империя, не значи, че Васил Левски... Поне така е по клише. Не значи, че не, Васил Левски не е имал агенти. Тук само ще ви припомня, правили сме предаване за така наречения черен кабинет, Османското ЦРУ. Изключителна разузнателна агенция, създадена от султана. Ами, нали, Теофан Райнов е човека на Васил Левски, който взима 3000 златни франка. Това са милиони днешни пари, от които дава няколко стотин за първата обиколка на Васил Левски. С османските пари. Между другото, устава на Левски на тайната българска полиция, все едно е писан от КГБ и ЦРУ заедно. Ама, ето тук е, тук е момента отново да съобща още нещо. Да. Нека БНТ да пуснат от архива си този филм, защото аз съм го виждал 2016 година с покойната Нушка Григорова. Нека да го извадат филма, където има заснет американски филм за ЦРУ, как е създадено. По протоколите на БРЦК и устава на Васил Левски. Ако се върнем на Мерсия, Макдермот, как живееше тя последните години? Аз съм си говорил с теб, като че ли не е... Много скромно е живяла. Много скромно. Нямаше възможност за някаква висок стандарт. Дори последните месеци, тук половин година е била с... претърпява злополука, била е в хоспис. Поради този факт аз нямах кореспонденция с нея, тъй като аз кореспондирах почти всеки месец. Проблемът е друг. Аз многократно съм писал до комитета Левски, до държавата, до Българска академия. Науките могат да донеса писмата, ако искате. Да се отпусне някаква пожизнена пенсия, примерно от 500 паунда. Това е нищо, нали, за България. Да бъде дадена на Мерси Макдермот като чуждестранен член не само на Българска академия науките и заслужила за България, но да може малко в своите старини да живне, да се почувства човек. Имаш ли тъга в нея от това отношение към... Пак казвам, тъгата не е за това, че тя е очаквала някакви пари. Самата тя апартамента, който Тодор Живков и подарява в докторската градина, тя го дарява обратно, господин Петров. Дарява го обратно на България за културна или научна цел, средище. Айде да питам сега къде този апартамент и кой го е присвоил. Няма и помен. Някой знае ли, че в Карлово, благодаря на кмета на Карлово, че организирахме това да се при няколко години да сложат паметната плоча, чешмата на Мерсия Макдермот, да се помни Васил Левски. Чешма, от която извира вода. От хонорарите и от книгата за Васил Левски, тя ги дарява за чешмата. Някой знае ли колко още неща тя е направила и дарила тук в България? Не. В етнографския музей в Лондон. На втория етаж. Етнографската част на музея. Има втора сграда, друга. Е, това го казва в твоя филм. Аз го изгледах целия. Ние малко да, има го. Аз съм ходил и съм го виждал. Че е дарила голяма част. Аз имам снимки за това нещо. Да, защо не отидат да видят паметната плоча на Апостола на свободата? Ние нямаме една паметна плоча в София. На голям паметник имам предвид. Е толкова голям, около почти 2 метра, метър и половина на Левски. Ние нямаме в София. Вместо да махнат тая статуя тук, грозната срещу Народното събрание, да сложат огромна статуя на Васил Левски. Той е еманацията на българите. Или на Витохол, или на Аспарух, или на Кобрат. За съветската армия ли говориш? Владетел, моля? За съветската армия ли говориш? Не, за Света София, както я наричат, с погребалната маска. Древнобългарската погребална маска. Ами да, защото тя държи погребални елементи от античната ни история. Ето това предлагам аз на Българска академия науките и на учените, вместо да се делят, да се караме, дали българите сме първата цивилизация в съвремена, нали, първите, които са създали съвременната човешка цивилизация, има ли Византия или няма. Ето това трябва да работим. Защо нито един български учен в момента не иска да подкрепи тази инициатива да се сложи в центъра на София срещу Света Петка огромна статуя на Васил Левски, така каквато е на тая Света София. Защото тя няма... Тая Света София. Света София е покровителка на града. Ама това не е Света София, да бяха я направили както е по канон. А не такива космогонни елементи, които имат съвсем друго значение. От античната история, не само на Древна България и на Египет, те са едни и същи елементи. Ето това предлагам. Преди пък беше паметник на Ленин там.
Окей, стига сме били някакви партийни. Нека бъдем българи. Както каза Сашо Алексиев, да се обединяваме. Аз с него и с професор Сачев написахме книга. Ролята на масонство в борбите на българите за освобождението от Османско иго. 350 документи им сме публикували вътре за първи път. На български рационери, духовници, кодирани писма, нова снимка на Христо Ботев. Защо от това не се интересува? Прав ли е Сашо Алексиев, когато казва, че как някой човек се отиде и казахме загубихме го, а всъщност ние не сме го и намирали, да го не загубим? Сме, по същия начин. Да. Загубихме великата Мерсия Магдермот. В 100 предавания, 100 различни хора. Единствено великият Георги Иванов, космонавта, той в едно предаване на Карбовски каза, аз винаги съм прокламирал тази книга и аз съм го слушал и в други предавания. Той, такива хора като него и други, които са знайни и незнайни, уважават и разбират какво е направила Мерсия Магдермот за прославянето на апостола на свободата. И ние трябва да продължаваме да го прославяме. Първо, за нас самите, за да може да имаме достойно бъдеще и достойни хора, които да ни наследят. Това, което се случва днес в България, не само политически и регионално, ако искате, улиците, които са ни с дупки, или някой, който си хвърля през колата буклука и цигарата, това всичкото е част от това, че ние не знаем кои сме. Ние не знаем кой е Левски. Ние не възпитаваме децата. В училище учебниците са тотална мъгла. Те не създават образование, те създават омраза по-скоро. И знаете ли, тук искам да добавя, в музея Васил Левски в град Карлово, аз съм правил няколко пъти допитване до шефката на музея. Къде е медальона, който Мерсия Магдермот, медальона сребърния или златен беше, ще погледна в архивите. Аз го имам и записано в видеото. Медальона с Мерсия, медальонът, който е подарен за специални заслуги с кичур от косата на апостола. Тя го подарява 2004 година или 2005 в музея. Праща го през Англия. До днеска този медальон не съществува там. Не, може да е някъде в... Десетки писма, да. Питания. Госпожа шефката ми казва, аз съм го скрила или сега няма да го извада. Не. Този медальон, Мерсия изрично каза, ако той не е там, потърсете го, защото аз съм го дала с едно единствено изрично условие. Да бъде поставен в постоянната експозиция. Ми вие като влезете в музея на Левски в Карлово, ще видите, че има една оригинална снимка, устава на БРЦК и картините, няколко картини. Нищо друго няма оригинал и косата му. Ето това, ето за това говоря. Ние нямаме хора, които да разбират от музеологията, нито да разбират от археология включително, нито да разбират от космогония, историология. Казвам го с най-голяма болка. А как искаш да имаме хора, които да разбират от всичко това? Когато един човек в БАН стартира с 850 лева заплата, а професор е на 1200 лева. И искаме да имаме траколози, физици, химици, инженери. Всички тези от БАН да се обединят и българите, естествено, и да си поискат по-голяма заплата. Мислиш, че ще се роди учен с 850 лева заплата? Аз не мисля. Вижте, всеки един от нас е политик. Всеки един от нас е гражданин политик. Аз съм отговорен, добре, както и вие сте отговорен, както и всеки един от нас е отговорен за това дали ще стъпваме на улицата на крива плочка или ще взимат учителите 800 лева или 1000, или пък професорите от БАН. Добре, господин Трънев, понеже днеска е Цветница, наближава Великден, идва Страстната седмица, какво ще пожелаете на българите от ваше име? Вървиме към финал. Пожелавам на българите отново, ще го кажа, може би ще изглежда като изтърка, но върнете се към миналото, което трябва да живее в настоящето. Както казва една поговорка, за да има достойно бъдеще. За да се върнем към миналото, трябва обаче да го познаем от изначалието. Прочетете трудовете на Раковски, намерете се ги, има ги насякъде. Прочетете книгата на Мерсия за Васил Левски, това е увлекателно четиво, което е библия за всеки един от българите. И започнете си давате въпросите, кои сте, защо сте тук и какво трябва всеки един от нас да остави. Добре, благодаря ви, господин тренер, за това гостуване. Това беше всичко за днес, за нас от днес. За мен беше удоволствие, чест да бъдем заедно. Гледайте ни в следващата неделя, точно в 16:30, на връх Великден, операция История, преданието за нещата, които ни правят българи.